островите са Ми малко уже в по-различни. Греция. Казвам, че този круиз сега съм имала възможността и нали, двете екскурзии да правя. Така че тук знам, че има туристи с мене, които бяхме на Корфу преди години, може би 6-7. По-различно е и ви казах, не може да се сравняват двата острова. Сега, вие ще прецените къде е по-хубаво и къде е по-интересно, но всеки си има нали, своя така красота, своя атмосфера. Но мога да кажа, че този от круиз Йонийските острови, които обхваща южната част на Йонийските острови, защото на Корфу стои северно от остров Левкада и обхваща няколко по-малки острова, които са между Корфу и Левкада. Докато тук ви казах, Кефалония, най-голямия, най-зеления, най-живописния нали, остров. Минава се около остров Скорпио. Далечината почти нищо не се вижда. Аз след